И здравейте хора, в днешното видео, както ви обещах, ще рейтваме BrainRot. Обещах ви, че ще има BrainRot клип, а в този клип ще рейтваме BrainRot, т.е. смятаме какви са. Сега да обясниме набързо. C, червеното, е за най-слабите, G е за най-добрите, а останалите ще разберете по този начин. Сега започваме с Бумбумбини Гузини. Естествено го слагаме тук, понеже той е гъска и самолет. Харесвам гъските, защото са смешни животни. А и самолетите са интересни. Балерина Капучино. Слагаме я на А, понеже това е момичешки герой. Аз не съм момиче. Но единственото нещо, което не ме държи да сложа на най-слабото нещо си, е понеже, че само защото е момичешки герой не означава, че трябва да не я харесвам. Иначе е момиче. Блюберини, октопусини го слагаме тук. Сладуре. Нищо повече. Бобрито Бундито слагаме тук. Харесвам пушката му. Е хубав мапа. Бамбини Круасини. Дори за първи път го чувам. Бомбардиро Крокодило. Естествено, той е легендарен, ама Бумбумбини Гусини е по-добър. Бананита Долфинита. И само ви казвам, който е най-напред, той е по-хубав, а най-отзаде е най-лош. Защо смятам, че Бананита Долфинита е лош и не го харесвам? Бавно му е името, защо човека, който го прави, толкова бавно говори. Сега Бонека Амбала. Не смятам нищо за него. Бър патапим. Просто е някакво дърво. И има гнусен нос и има някакви гигантски крака, а мънички като бебе ръчички. Бурбалони Лули-Лоли. Сега не смятам почти нищо за него. Какасино Сателито. Сладур. Напомня на моята нутрия. Камео Круасини. Страмене. Капучино Асасино. Ето така смятам. Шимпанзини Бананини. Уау. Отивам на си. На си. А на би. Просто не смятам нищо. Крокодило Формасиго. Защо го слагам там? Има знамето на СССР. СССР. Тетеретете. Сталин. Кокосини. Мама. Ще го сложим на тука. Единственото нещо хубаво е мама. Добре. Кокофанто елефанто. Кокофантучи елефантучи. Мале, тук нищо няма. Мразя го. Знаете ли защо? Името му е невъзможно за произнасяне и ме изнервя. Екокавало Виртуосио. Просто не мога да го кажа. И освен това, само ви казвам, че ако искате да направя част 2 на BrainRot, просто трябва да се абонирате. Ако станем 20 абонати, аз ще направя подобна серия с BrainRot, само дето ще бъде друга. И ако се абонирате и станем 20 абоната, т.е. аз ще направя нова версия. Т.е. имам предвид, че
Ако се абонирате, ще направя, ако стигнем 20 абоната, ще направя подобна серия на BrainRot, където ще се опитвам да познавам. И ще видите колко добре знам BrainRot-ове. И ще видите как на някой BrainRot-а може да се измъчвам. Да, и също така, ако стигнем на това видео 8 лайка, ще направя част 2, нарейтваме BrainRot-ите, защото това не са всичките BrainRot-и. Има и други BrainRot-и. Добре, айде да продължиме. Да, може и да направя част 1.5, което означава на това същия този като сайт ще направя. Добре. Сега фриго камело, буфо фардело. Тук го слагам. Не знам много. Фрулифрула! Веднага на първо място отиваш. Защо обичам фрулифрула? Сладка е. Има кафе. И пие капучино асасино. Е сладък малък пингвин с очилца, който лечи, защото пингвините не могат да летят. И сега някой казва, че това е тукан. Но дали е така? Туканите всъщност, те са по-различни. Все пак, туканите имат жълто-оранжеви клюнове и освен това нямат бели колемчета. И нямат ципи. Ако сте забелязали, имат ципи фрулифрула, което означава това е пингвин. Даже името й го подсказва фрулифрула и пингвино да взело бла-бла-бла-бла. Грама, рама, рама. Защо не са написали пълното му име? Казва се Грама, рама, рама, раман, дамадун-дун-дун, удун-дун-дун, гарадун-дун. Този не го знам. Слагаме го тук. Жирафа челесте. Не тук. Не тук. Сложих го там, понеже малко напомня на едно друго нещо, ама не искам да го споменава. И глорбо фрутодрило, който напомня на едно малко на топка, на някаква топка с главичка, която прави или както хипопотамо. Тук го слагаме. Единственото нещо, което е мега смешно, е тоалетната. Не. Кабро, спагети и мистика! Отиваш на първо място. Понеже, знаете ли защо избирам Кабро, спагети, мистико? Понеже той е едно от любимите ми животни на земята. Сигурно ще се доседите. Давам ви 3 секунди. 3, 2, 1. Змия! Даже логото ми го подсказва. Вижте, че логото ми и даже името на канала ми е Dark Cobra BG. Кобра, вид змия. Логото ми, змия. Какво снимам? Brawl Stars, но този клип е поради шорта ми с новия ми приятел, който е Руската империя. Тоест имаме тук СССР, а преди Руската империя. Добре, Лавака, Сатурно, Сатурнита напомня на защо обиждат Сатурн. Има гигантски крака. Просто нищо не ми харесва от Лавака, Сатурно, Сатурнита. Лирили, ларила. То е известно, затова го слагаме на последното място. Това не го зна, ама изглежда много интересно. И папагало пистолета. Слагаме го на...
тука. Какъв е този петел? Това напомня на някакъв петел от Алиекспрес. Това буквално е аз каквото купя. Например, искам да си купя кокошка или вентилатор и съм писал без да искам кокошка и вентилатор. И това получавам от Алиекспрес. Плюс Тему. Плюс още някакви други безполезни сайтове. Джипка! Те-терере! Отиваш на първо място тук. На си категорията. Тралалело, трала... Слагаме те тук, понеже каква е тази туалетна и какъв е този щраус? Трик-трак, барабум. Отиваш тук. Харесвам го, но не изглежда така. Отиваш тук. Странен носорог. Защо проваляте Спонж Боб квадратни гащи? Този не го харесвам. Трулимеро Труличина. Ако сте OG, сте ми гледали един от първите шортове, ще разберете защо харесвам Трулимеро Труличина. Защото е котенце. Аз харесвам котенца. А Тун Сахур отива на познаете кое място. Точно така на А. Защо не го харесвам? Мразя Тун Сахур. Изглежда мега тъп. И това малко напомня на един вид канибализъм. Тоест, канибализъм означава ядене на същото нещо, каквото си ти. Сам дето е Тун Сахур е пръчка, която има дървена бухалка. Тоест един вид това е пръчка. И Зибра-Зубра. Малко напомня на Зубър, ама... И това бяха всичките брейнроти. И сега ще видим. На последно място е Трипи-Тропи-Тропа Трипа, което не е оригиналното. Истинското е сладичко коте с каритка. И на първо място е Трулимеро Труличина. Добре да не приличам на фънка на Трулимеро Труличина. И сега, както ви изясних, слушате ме внимателно. Това е брейнрот клип. Ако искате още един такъв брейнрот клип, всъщност няма да направим пак с сайтове. Може да потърсиме. Може да направим, например, как да го кажа? Например, да направим. Чакай да помисля. Каква беше думата? Да просто лайкнете видеото, като стигнем 8 лайка, тогава ще се... Ако събереме 8 лайка на това видео, пак ще потърсим други подобни сайтове и ще разглеждаме други такива брейнрочи и ще видите какво смятам за тях. И освен това, също така, ако станем 20 абоната, ще направя челендж, където трябва да познавам брейнрота. Но ако е много дълъг клипа, т.е. например, клипът, който гледам е половин час, едната половина ще направя част 1, а другата част 2. И това зависи от лайковете и абонатите. Затова абонирайте се сега за канала, да стигнем 20 абоната и като станем цели 20 абоната, тогава вече ще направя част. Не точно същата част, а имам предвид, просто ще правя пак клип за брейнрот. Затова чао!